7, 8, 9, 10. Пускай се. Вземай гирите за клякане. Едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Остави ги настрани. Лицеви плът. Едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Пластика. Едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Колелото на късмета. Едно, 2, браво. 3, 4, браво, много добре. 5, 6, 7, 8, още 2, 9, отлично, 10. Гирите за рамо. Едно, 2, не толкова високо, 3, 4, 5, точно, 6, 7, 8, 9, 10. Оставяй гирите отстрани. Клякай на един крак. Едно, дай с другия крак. 2, пак с другия крак. 3, давай. 4, браво. Още 2. 5, 6, браво.